Казвам се Метин Казак и съм български представител в Европейския парламент от Либералната партия Движение за права и свободи в Алианса на либералите и демократите за Европа. Заместник-председател съм на подкомисията по правата на човека към Комисията по външните работи. Координатор съм на либералите в Комисията по международна търговия и участвам в съвместния парламентарен комитет Европейски съюз Турция. Мой приоритет са въпросите за правата на човека, защитата на малцинствата и насърчаването на демократичните ценности, както и оценката на прилагането на политиките на Европейския съюз в тази област. Стремя се европейските граждани и техните организации да са по-добре информирани относно търговската политика на Съюза и да отстоявам техните интереси в международните търговски споразумения и защитата на интелектуалната собственост. Европейският съюз трябва да продължи да отстоява и доразвива основополагащия си принцип единни в многообразието, като гаранция за задълбочаване на интеграционния процес на Стария континент.